кажа, всички бяхме изключително щастливи, когато научихме новината, че след усилени тренировки, които проведохте на новата площадка и се успяхте да се подготвите толкова добре, че да станете съответно победители в вашите възрастови групи. Победители, защото знаете, че призовите места са от първо до трети. Това са едни изключителни отличия, защото в случая вие представяте не само себе си, не само вашия отбор и треньорката ви, госпожа Панева, вие сте шампиони, вие представяте нашата цялата община. И благодарение на вас, навсякъде казват, че СИК ГТ, генерал Тошево са победители, за което искам да ви благодаря, да ви поздравя. Една скромна почерпка сме ви почерпили, наистина скромна, защото на фона на това, което вие сте постигнали, това е нищо. Да ви пожелая да продължавате да сте все така упорити, все така амбициозни, да покорявате нови върхове и отново да повторите завоюваните си победи. Честито на всички!